Първите топ 3 на филето в момент, как мога ги наредиш? Кои са ти топ 3? Е, болен, нали слагаш от първите, защото тя в момента не е от най-добрите му. А? А, да. Само на филето. Ме кеф повече тая болен човек, като е с Марси и Бобката. Честно казано. Отнасяш пикак са мой. Ай, няма рискувам, имаш сим пъм, братле. Ще ми дариш над 100. Много голям шанс. Да. Над 100 боди? А, 100 боди. Ле. 100 боди. 175 макса. Да, намалиха ги. Мисля, всички макс демиджи кола ги намалиха. Прибеше той 87, наистина. На мене ми е на първо място, всеки му своето, както много добре знаеш. А после ми е бита като спре. После е довол за коне. А от тази, дето е с други хора, от тези са с други хора, може би болен, после аз съм готов, много ме радва. И болен аз съм готов, след това може да може да слота с Марсо и Бобката. Брат, аз имат помпа, но брат, кой ще 157 гола. Е много пок. То си е бейсик ли като спас? Една идея по-слабо. Синьото. А то му даде о, спаун човек. Абсолютен лъкер. Браво, че му дадох с Сиф Мейкшифт 79 глава. Ха, да вика. И, 79. 97 глава му дадох. Човек беше на 3 кръв и после утепах. Да вика. Много обичам да щитомвам малки деца и да викат. Да. Мисля, то си личи кога ще съм мат, брат. Ужасно. Още един пъм. А, това не е пъм, пидим се. Ще откарам Бумер 7. Това е Бумер 7. Бумер 7 може би е му една от най-лошите песни. Не е лоша, но е една от най-лошите. За него, според мен. Не ме радва мене много. Тебе кеф ли? Не е толкова добре. Не, много по-добре може. Понавам се, ей. Така бодигарда. Та продава спас и нямам за 8 голд. Отивам да тараша. Няма как, отивам да тараша. Тая накрая клифт продава голд, лева спас. Това знаеш ли го? Тая накрая клифт. Да, тая дето е до тия трита сплаша от другата част. До тая високата кула. Може да е на рандом. Сапа и син чест ми дава. Такъв лилав праймал шотган. Отвратителна помия. Не мога голям дори. Добре, че ми даде гол то чест това, че си го купа сега. Нямам дали е на рандом или всеки път дава спас помежду другото. Ако всеки път много добре. Но сега примерно дава лилав спас. Ето, купвам си го. Бац! Набацвай си го. Ха-ха, долу, а? Да, нямам говор. Дори ангела... Сигурно, брат. Мога ме запиши, докато сме в парти. Ха-ха, викай сега. Тръскай. Тръскай ногата. Пак съм в твоето дяло. Мога викаш сега. Мога да викаш сега. Много си ми е хубаво и топличко в твоето дяло. Може само да гледаш как те използвам и да викаш, че не мога да си го вземеш. Няма ти го върна. Не, няма ти го върна. Няма. Разбра ли? От 16 години да го държа в мен и няма ти го върна никога. Да.
Те ли е срам, бе? Цялото място на сърничката вземаш, не мога седна, бе. Смешка. Ще те гледам като отровен от зара. Ара. Дара. Някой репют 52 метра фол демидж в моето лоби. Бумер, бумер, поворота. Поворота. С стока. Но Европа. На места, на които иска тя. Има забавления. Събирам за братуса. До опорота. А е на кошарника. Ма, що не ми лети кокошката? Еми, казах, като си довърши играта. Всеки път ми притеснявате по няколко пъти. Да. Как фейзваш, бе, аутист? Как ми замириса вкусно. Леле, отвори вратата, баща ми замириса турбо вкусното. То бяга на максимум, бе, човек. О, да. Е, това се казва нагоре-надолу, нагоре-надолу. Ах ти го пака, нагоре-надолу, нагоре-надолу. Бега още. И накрая в контейнер искаш да влезна, а не, аз не мога повярвам. Кошетата летят, няма кой да ни закача, освен пупа и съдът. Телефоните се слушат. Ти те вика, могат да го духат, нека слушат, нека слушат, века няма какво да чуят. Ей. Няма какво чуят вече. Нека слушат, нека слушат. Да, не е ли убита, бе, маняк? А, тя е на макс кръв, тя са ще ми спърди 100%. Та да бяга, лад. Дори не искам да се бия с нея. Та бос с митичната помпа. Добре, че не са вземали. Надявам се, че има кой да вземе. Не е зона. Обаче има една минута. Е, надявам се да не вземат. Те и със CMO ми спърдат, така че whatever. Пощо се надявам. Некои са зад CMO ми да ебат и да ме тредне. Дова я памп. Най-вероятно. Да, ме ми дава в началото на играта, ама си замах такова, брат, и... в памп. Мисъл, като има спас, нямам, не мога просто да взема. Сърце не ми дава да съм олигофрен, разбираш, не съм такъв човек просто. Не, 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 аз не... Овсета, брат. Кавам ти просто, моят тип. Сигурно, брат.
Да, брат. Модът мъква, защото дялото ти е в мене и няма ти обърна никога. По-срано са ти одялце. Хазард, ей! Ай, фарми си уговора тя. Сега има 9 човека, не очаквам да видя някой, очаквам и спореди последния. А плейс на пак, секунд. Е, то е много, наистина е много похвално да вземеш Windows, като тоя дръмшот гане в играта. Аз знам как съм вземал два, наистина. Наистина е... Си е постижение да вземеш Windows, като тоя шотгън на фирата, брат. Си е постижение, мога да се радваш. Добре, защо ме стреляш, бе? Не виждам нищо от пушека на дропа. Аааа, хитваш яко, брат, бе. Айде, духариос. Къде е дропа? Ооо. Много стрелна да спряваме спами, аз така му се отблагодарявам с 60 демич, whatever, ама. Лоши са, трябва да викат, няма как. И 200 по мярче. Той има златен спас. Верно мога да ми набия 200 лат? Зоната, къде се забързаве, човек? Той верно мога да ми набия 200, ле. Имаш се очуда, човек. Тия на барниците лат. Точно ли е тука? Loving you is a losing game. Пишага взе много лоша позиция. Пишаго, какъв е то 82 фол демич, аз трябва да те ръшна тук вече, ако му биеш, не знам. Къде стоиш от тази страна на рампата, това вече е ужасно. Какво се очаква? Малам пъм, нали? Кринджарник. Това където толкова се е упалил да спами, къде е? Джар. Ето го. Дето много знае, дето много спрейва. Аутист. Сега това ще има дръм, защото много се присъсявам. Краката ми треперат, Криси. Аз го краквам, той бяга да ходи в буша, най-вероятно. А не е в буша, къде е? Брат, къде е, бе? Днеска си. Не му повярвам, човек. Не си ли си тука? Значи билдва си две стени, не е за тях някъде избегал. Дори не е спрял да пие. Аз ги can't believe it. Как съм... Къде го изпусна, бе, човек? Некъде го изпуснах, не.
Пак е нагоре надолу, бе, човек. Какво правим, бе, приятелче? Мо, повярвам, нагоре надолу, нагоре надолу. Ужасни са тия хора. Нула IQ. То седи там в къщичката и още спрей в биотфайта, който вече съм стрезнал, човек. Той не може да си държи стената, това да не е мама фиши, или? Това мама фиши ли е ли? А, но тя не мога направи толкова голяма база. Ще убие зоната, мама фиши. Убивате зоната, мама фиши. Пак във база е другия лош. Не мога да повярвам в каква база е лоша. Наистина има там човек, аз не вярвах. Ужасно. Аз имам само 300 мац. Или толкова почне на билди, аз съм дед. И си седи в кона, лад. Това ли е с тази помпа? Сега последния ще спами и ще уинне. Да, става помпа. А, не, не. Мейкшифт ли е това? А, не, тази помпа е. Усмирди саната. Той има фло пари, бе. Имам 70 мат. Моля те, бе, човек. Предай се, бе. А? А? Сара? Сега бих последния спавен ще някъде от тука. А? Оооо. Кринджар, давай, играй играта. О, не, това е с помпата. Той се самоуби печалата, не мога повярвам.